Здравейте, аз съм Шарох Хекси. Както виждате, в момента играме Rocket League и хора, започваме едни от последните си срещи, които са изключително важни. В момента играме срещу пионерите, както виждате, и те са на четвърта позиция, точно зад нас. Това ще бъде много важна победа, надявам се да бъде победа. Да видиме. И се надявам мамутите естествено да загубят, защото поне аз мисля, че накрая като стане време за купата, първи ще играя с последния, петия с втория и ние тия тука. Не съм сигурен, не съм играл до сега финали, така че... Така предполагам, но няма значение. Да започваме. Леле, на най-тъпата карта играеме. Ама на тази карта имам победи и то много мазни победи. Така че да се надяваме, че днес ще бъде една от тези. Само да не е мазна, просто нека бъде победа. И в часи, бе! Фак, фак! Не! Еба си гола ни вкараха. Та, помислих, че... ОМГ, просто евала. Гол! Браво, бе! Оправям си грешката веднага. Просто Айлер. Топ път не успях. Наши ми взе буста, стават пълни лудори. Той стреля. Или не стреля, не го знам какво направи, но... А-оу! Не! Изкарайте топката тук! Далеч! А, браво! А, качи я тук! А, така, брат! На успешен опит! Не се получи! Не виждам! Ух, така мога да ни вкарат много мазен гол! Знаете ли това? Край! Та пада във вратата! Някой излезе. Да. Не! Браво е, приятел. Браво, евала. Чукния, брат! Как я заковах само! Е, това е! Е, затова обичам центрирането, защото много ги кува. Не към нашата врата. Бубич! А, така, разкарвайте, аз нямам проблеми. Леве, мале, как я ударих във въздуха. Не! Е, бати, тъпя гол. Вратаря е заспала работа. Тука, леко настрани. Не, и мен ми прескочи! Не мога да направя нищо! Абе, не взех ли големия буз, бе? Браво, бе! Браво, бе! Това сам се вкара тази топка. Просто Тайлър. Ох, леко го бутнах аз. Къде съм, бе? Айко, ние влязохме във вратата двамата. Хе-хе! Ии! Майко! Лета! Половин час лета! И честия мен! Пази се! Набирам скорост! Пускам я! Сам си я центрирам сега! Топ път не оцелих. Фак. Дай сега, дай. Е, няма извади, бе. Не, бе, защо? Чакай, не. Идиот, разкарай се, идиот. Идиот такъв. Не ми даваше да блъсна.
си малумния бот! Типа се разкара от тука, бе! Гей го, бе! Мен ще бута той! Разкари се, бе! Сега служават да... паднем! Аре! Паднахме! Браво! Няма шанс да вкараме гол просто, няма шанс. Това сме ние. Не! Ушистия, бе! Да, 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 няма как. Аз сега извади... Оцелиш имената топка, бей! Поне... Коня беше вкарал, бяха ти откъсна главата. Не! Жу-шу, да! Ще има овертайм. А, това не се е брои западнало. А, брои се. Не знам защо пъя път като тук нанесе. Не взех буста. Айде! Трик бичес и победен гол! Много важна победа, да видим сега! Продиджи атака! Аха, голкипера! Ще го факам и голкипера, за нищо го не бива. Така. И... Не, мамуците отново са били, за жалост. С много малко сме за тях, с много, много малко. Добре. Да започваме с... втората среща, с която е срещу тях. Мале! Това ще определи кой ще бъде на второ място. Абе, коя е наша врата, бе? Ние сме сините, добре. Надавам сме ние, значи. Поне играме на нормална карта. Какво ме направи, брат? Ти ме прати в дългосрочна пенсия. Браво, бе! Някакъв размански гол. И това вратаря ни, браво. Това ще зачита ли за удар? Не. Тимурк. Започваме добре. Само не трябва да си губим пе... Ааа, фак! Оф, това ме много прецака. Много ме прецака. Това е едно тупкане. В колата ми е по-бързо от топката. Това е... А, не успях да го прехвърля. Буста ми! Навътре! Влизайте навътре! Някой да засича! Yes! Автогол! Автогол! Браво, бе! За малко автогол, но...
Все пак карахме гол, това е важното. Асистенция за мен не ми дреме, важното е, че помогнах на отбора си. Уу! Ева с якото, аз заедно с топката лета. Дайте, пичове, можеме. Знам, че не сте чак толкова некадърни ботчета. Гъс, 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 гъс. Няма да оцеля вратата, бъдам идиота. Как няма оцели, бе? Така. Натам да е. Пази се! Майко, кой така ме изпомпа отзад? Йес! Йес, йес, йес! Това е мой гол! Това е мой гол! Ей, животно! Не ми стилвай гола! Два асиста! Не ме интересува вазото, че печели ме. Важното е да печелиме, както казах. Па, кой ще ги кара головете? Айде! Yes, бе! Отивате си! Направо ги унищожихме! Направо ги унищожихме! На дроп сърма ги направихме. Давай! Не, браво. Ха! Ааа, пак не успях. Някой от нашите... Нищо. Пак завъртях се около топката. Сега тя ще плъзе по гол линията, точно така. Надолу! Стига да е моя беше! Мале, ние ги отрепахме! Е, това е! Е, няма сица, чакай бе! Добре. Това ще бъде рекорд. Световен при това. Не, базикам се, не е световен, но... Много, много гол, бе. Радвам се точно в последните... мачове, така да ги размажеме. Мисля, че през другите губихме като ретарди. Важното е накрая да се види кой е най-добрия. Опа, аз си избутах нашия. Брат, сори мотори, но това е мое. Ще прехвърли вратата. А, така. Направо се изкъсах гумите от газ. Ооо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 
А, как мина път? А, фак! Добре! Прескочи го! Е, не успя. Буст, буст, буст! Хе-хе, времето ми стича! Не успях да оцеля. Аз ще върна тавана! Оооо, да! Победа, бичес! Само така! Нахе! Дано второ място, дано второ място, дано второ място! Йес! Второ място! Ох, нямам обаче шанс за първото и следващата ни среща ще бъде задължителна победа срещу тези пичове, които са на седма позиция, защото ако другите успеят да бият, а ние загубим, ще останем отдолу на трета позиция. Та хора, това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви харесал. Ако е така, харесайте го, оставете един коментар и се абонирайте за моят канал, за да мислите всеки ден. Бори Чак с мен, ще си имаме следващия клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. Oh!
We see it differently. Football has changed.